Ние днес играем Майнкрафт и епизод 1, тук с мен е Джейсон. Сървър, в който купахме супер много и... Цакто да имаме. Ти добре са на место. Добре. Сием си айтемите. Хора, Бех си ги оставя всеки случай тук. А къде? Чакай, това си лук. Efficiency 4. Fortune ката. Не сме читвали, само за храната. Да, храната много се нуждаехме от нея. Трябваше чикане за нея. Значи си взема и другия лук. Много знаехме, той ви каза. Да, супер много купахме. Бехме като Чарли Чаплин в рубарница. И брат му участваше. Само че те са в момента не участва. Не. Да, развали. Малко да хитме едно зомби. Бе, айде в портала. Или да купаваме. И ще заведем на едно много яко място. И какво е това? Тук е капана ли? Кое? Да, ако миш, това почва да те цели. Не ме цели. Не, мини над него. Там къде е това? Добре. Къде си бе? Това Fire Flame, Infinity. Оп. Power 5. Милен, това боли ли? Не. А това боли ли? Не можах да цели. Те ми паерката поглед. А база толкова си. Убих го. Не, това ще каже и боли. Вой, полови сърце ми взе. Не, на мене ми взима полови сърце. Не, на тебе ти взе едно, видях. Мари, база тук Къде те изпрати? Абе, бата ти! Имам пънч. Престани да! Гладен съм. Хубаво чествате? Имам си храна. И чакаме един приятел да дойде. Чакай, ще пробвам. Ако ям. Стана ли? Получи ли ми се? Не. А това боли. Не взимам едно сърце. Това е Марта? Чакай, я съм. Марта, Милен, това боли ли? Ела. Чакай. Вой! Едно сърце на мене ми взе. Аз имам Fire Aspect 2. Едно и аз. Румината да пробваме нещо. Чакай да ям. Но и аз трябва ям. Добре, къде? Надолу? Ела. Само надолу ли? Не. Запалих ли те? Да, малко. Те дара с меча? Да! Даро ли пари? Да! Престани! Аре, от портала ела с мен. Идваш? Да. Идвай. Също ще заведа на едно много яко място. Сега внимай, не мърди много. Само леко се мърни, много лекичко. Чакай, ще... Натам бе. Фък! Нищо, нали имаш? Лава! Мърдай. Отгоре има един друг портал. Сега ще имаме другаде. Сеща това място, къде кога се търсихме. Да. Точно там сега ще отидем. Айде, идвай. Чакай, това е малко обърши. Знаме. Бата, за какво ми изкарат портала? Не може да ме биеш, да се телепортира. Добре, видите. Нищо днеска няма да снимам. А бате бър Майнкрафт. Но и на мене. Не знам що. Хора, аз се стоим. Добре. Вой, къде отидохме? Къде? Това място, човек. Какво ще кажеш? Ай, тук Мария, къде път? Точката пак ми бъгнала, брато. Нещо си направим тук. Виж, вали дъжд, човек. Това трябва да го скриншотна. Мъргни се оттам. Айде сме да ме скриш. Престани, за какво се биеме сега? Прасенце. Взимай, дръж го. Това ти е за къде му удари. Аз просто така те пъкне зашатме с петицата, ти ще видиш. Ама си измъкнеш. Вой! Намери... Там... Всъщност... Аз имам лук, че ще ми дръпне доста. Търси малко храна, ама не... Биле, да видиш това водата, човек. Да, знам. Къде си? Не се отдалечай много, забавих. Виждаш ли ми Ника? Да. Добре. Извиняваме се,
този шум. Така, чакаме един пето. Да... Аз отивам в портала. Добре, айде. Чакай ме! Кетчъп. Аз... Бай, да имам пънч, човек. Бате, ти ми изплати от небесата. А знаеш клас какво правихме? Какво? Бате, аз с петицата. Един като шипнах, он отиде, бате на... Ангелите на Бог. Бате, сега не мога да си измъкнем за гатива. Чакай, ще гледам за гастове, човек. Че тук се спалваха супер много гастове. Добре, ти си... Не ме виждат, тук има една много гадна мина. бате! Ако следваш ми долу, ще ти бат, ще откачиш. Най-накрая. Друга път не го прави. Добре, гледам за гастове. Извиняваме се за този шум. Май играта ми бъгна, човек. Докато си стрелях. Защо аз се търпога ти? Ауч, къде си бил? Погам. Айде, бе. Виж. Колко портала има тук? 2. Айде да правим още един. Ама, ела, знам къде мога да отидем за обсидиан. Ама ти имаш ли хубава кирка? Защото трябва да имаш форчън и фиш, за да го чупиш за секунди. Не искам. Шарпе с четворката боли ли много? Мали, човек, ти си... Къде ми е каста, брато? Боли много. Да, защото аз нямам каста. Той вената бе ходи винаги без каста. Така всъщност, вие дали имам бъкет, т.е. Това за какво? Чакай, не знам къде мога да имам. Вой, къде падна? Мали, падам! Горе, да, ето е водата. Всъщност на местото на стрелите. Ти имаш ли инфините на лъка? Идвай с мен. Ти нямаш ли... Кое? Гледам тук, виж. Вой, купари. Тук е. Дали го изпратих негде си? Абе сега, това моя. Това зомби е мой гес. Горе има крава, която е моя. И тя ще ми... Не, няма как да. Идваш с мен? Къде си? Отгоре. Чакай ме. Бие пилето да ми дропне храна. Идваш, защото аз трябва да почвам. Какво? Отиваме да купаваме. 7 минути стана. Добре. Стига съм падал, Ти къде ще копаш? Минута трябва хода. Ама надолу само и... Не, ела с мен и ще ти покажа къде. Ти къде си? Отгоре идвай. Трябва да ти показвам. Затваряй вратата, ще дойдат зомбите. Идвай. Но тук срещу портал завивам. Надолу. Насам и два. Това е моята мина. Надолу. Насам. Идваш. След мене си, нали? Скачи надолу. Тук насам. Тук са насам. Ведно на къде? Надолу. И сега брал обсидиан. Да, обрал съм половината обсидиан. Господи. Добре, сега. Чакай, Милен, какво правиш, бе? Ти тук бавно копаш, бе. Я виж аз колко... Чакай, бе. Бавно. Та ето, че наши приятел дойде. Много бавно ще копава баци кирката, виж само... Що моята виж коя, чакай. Обрейки, ти си ухташ, брато. Това е най-слабата кирка. Виж само моята. Чакай. Виж ми, Леле. Гледай какво става, човек. Ще спрем за малко крипа. Хора, се върнахме. След малко може да се присъедини и още един наш приятел Марти. Аз съм тук. Добре, сега чакай да си пусна. Добре, накъде? Но с Милен са, аре, ела с мен да излизаме. Що аз може да те кой? Не сам. Вие на госта? На Сървайва. Намерих такова. Редстоун. Да. Не ми е нужен. Виж. Бате, не мога да се качим.
начин! Колко си жал. Гледай, какво става? Виж колко неща добиваме, Марто. Това са слочан 2. Слочан 3. Он се едно разбира от фокчена. Нямам телефон да се включим. Абе, я си одим. Абе, я съм с ти. И съм при тебе. Къде си? Идиот, къде си? Те виж къде съм. И се качваме. Или не? Това е пек 2. Престани, бе! Ако и ти спреш. Бе, че без това съм гладен. Нямаш ли храна, бе? Бездомник. Имам! Яш, бе, бездомник. Хича. Аз къде не снимам никога. Айде, идвай. Но с това не мога да се наядем. Ще престанеш ли? Не мум. Забавно. Не натам, бе, идиот. Къде натам си тръгнал, бе? Не съм спомнен. Баски? Ще спрем къпе малко. Че се върнахме, мислиме това да за този Ако не клип. ми стане, Бай-бай. ще изтрям.